рубиш дърва, ще носиш вода или ще месиш хляб. Живота винаги ще ти намери предназначение. Понякога ще се наложи да пориш вятъра и да поемаш всички удари. Може и да цепиш мрака. Може и да подразниш някой бухал за това, че светиш. Но човек винаги излъчва светлина. И тя е толкова по-силна, когато разбереш защо си тук, какво точно искаш, на къде си тръгнал и каква цена си решен да платиш, за да стигнеш до където си решил. Тази вечер избрах да говоря с Ивелин Михайлов и да говорим по начин, който го разкрива в малко по-различна светлина. Това не е булеварден формат, това е свободна зона за хора, които говорят каквото мислят. Надявам се да го видите един различен. Края съвпада с началото и навява мисли, които се надявам да пуснете свободно вътре в себе си. Мисленето наистина предизвиква понякога болка и много хора избягват да си го причиняват. Мисленето обаче, заедно със свободната воля, смелостта да задаваш въпроси, много често въпросът защо, може само да ви доведе една крачка по-напред. Към вашата цел, към вашата светла точка, по пътя на вашата кауза. Ивелин Михайлов, пред вас тази вечер. Здрасти, Иво! Здрасти! Нали няма да ядеш фастъци тази вечер? Само малко кашу съм взел. Да знаеш, че този разговор ще е личен и ще си говорим на ти, защото сме заедно отдавна. Писал, работим добре. Заедно отдавна. За малко се обърках, че четох тук едни писания в жълтата преса. Искам да говорим за неща, които не те питат обикновено. Готов ли си да отговаряш? Добре. Започвам направо. Чисти ли се по естествен начин партия Величие в момента? Дали се чисти? Да. Всяка организация, която набляга на работата, се чисти по естествен начин. Влизат хора, които смятат, че могат без работа да се издигнат и съответно, когато видят, че не става, напускат, сърдят се, стават най-различни неща, но това е естественият процес на партия, която е насочена към работата, а не към краденето. Доколко личните амбиции и чувства имат значение в този процес? В чистенето? В работата. Чистенето става естествено, в работата. Да. Кое е по-силно, каузата или личните амбиции? По принцип каузата винаги дава много повече сили и ако човек наблегне на личните амбиции, рано или късно ще претърпи крах, докато каузата води до вечността. Ти допускаш ли личните ти чувства, амбиции да определят действията ти? Може моментно някой път, като всеки един човек има емоции, но винаги в малко по-дълъг период успявам да се насоча към целта, а не да позволявам да ме водят личните чувства и амбиции. По принцип, даже в политиката амбициите ми са нула. Да, обаче битките стават лични и ти го виждаш. Лични с кой? С противника? Да. И не бих казал. В един момент те са лични на ниво, на който те ги водят, защото всеки един човек би трябвало да отвърне на нивото, на което го нападат. И когато стане лично, ти отвръщаш лично. Но в един момент, когато се пренесе територията на военните действия на друга плоскост, и изчезва да бъде лично. Според мен те атакуват личността, защото не могат да съборят каузата.
Ти мислиш ли така? Винаги така е най-лесно. Така е най-лесно да ударят някой като човек и да сринат и каузата. Сега хвърлят личности. Личности се изявяват. Емил Русанов, Григор Здравков, Таня Тимева. Коментирай какво се случва в момента. Сега за Емил Русанов и Григор Здравков не бих казал, че са някакви личности, които са специални, които имат някакво обществено значение, но нали, защо го казвам? Защото те гледат да се атакуват на всяко ниво. Примерно, ако разделим обществото на класи и най-долната класа, има някои, които са необразовани, търсят сензацията и с тях гледат с Григор Здравков и Емил Русанов да ги атакуват, докато Таня, мисля, че там повече са лични особености, като имат ги всички хора, просто в този случай някой ги е скарал наяве. Нали, но и другите хора, когато нямат много работа, когато да поемат те отговорност, почват да обсъждат другите хора. Кое е спасението, когато попаднеш в капан на личните си амбиции или там такива моменти на слабост, да го кажем? Дай съвет. Как да се самоиздърпаш? Какво да те спаси? Как да се събляваш? Човек, който е поел отговорност, няма време да почва да мисли за себе си и за личните неща. Затова съветът е просто хората да поемат отговорност, да се ангажират с нещо, от до те да го свършат и те да носят отговорността. И тогава няма да им остава време за такива лични драми, които могат да ги вкарат в грешната посока. Ти имаш ли такива моменти? Лично? Моля? Имаш ли такива моменти лично? Кога беше последно? Как издържаш? Хората питат как издържаш. Насочваме се към целта. Ние си имаме цел и имаме задача, която трябва да изпълним. Поели сме отговорност и не можем да предадем хората, които са ни гласували доверие. Те са много. Като видя как хората са готови да всичко да дадат от себе си, само и само да се постигне някаква промяна, и тогава разбирам, че и аз трябва да съм на нивото на хората, с които работим, хората, които ни подкрепят. И тогава нямаш право на грешка. Достатъчно е да ги видиш, да видиш децата и ще разбереш, че не трябва да позволяваш личните... Как да го кажа? Това дяволът те дърпа някъде, като все едно ти казва, че си жертва. И ти тогава почваш да влизаш в тази фаза. Как се излиза оттам? Как ти излизаш оттам? Само като си спомниш защо го правиш, защото затова много хора си правят утвърждения. В мюсюлманството 5 пъти на ден трябва да се молят, в християнството по 3. Това са утвържденията. Трябва да си имаш точки, които да ти напомнят на къде си тръгнал и какво трябва да правиш. Ти казваш, че се калибрираш. Само калибрираш. С молитва или по някакъв друг начин. Да, с утвържденията. Обикновените хора, които са зад гърба ти и вярват, че общо взето не са останали кой знае колко възможности. Няма вече хора, на които да си дадат доверието. Те как да го направят? Не мога да го кажа за толкова много хора. Просто не трябва да губят вяра. Вярата и любовта са неща, които са вътрешни и зависят от човека. И когато той ги даде, той губи. Това е просто тези неща. Те не са математически, те са емоционални. Да не губят вярата.
Страх ли те? Страхуваш ли се? Страхувам само от това, че няма да направя най-доброто. От това е единствено, защото все си мисля, че мога още нещо, още малко да го направя по-добре. Оттам иначе от хора не се страхувам. Ти казваш молитвата, самоутвърждението. Обаче отговорността ти е много голяма и я носиш на гърба си. Питат, на мен ми пишат много хора и питат как успява този човек, от какво му коства. И някои не разбират и смятат, че е лесно. Други не го взимат на сериозно изобщо. Но вярват. Защо тези, които вярват, говоря не само сред нашите съмишленици, последователи, членове и така нататък, има толкова много хора, които абсолютно не ги интересува какво се случва. Има ли начин, кой е верният начин да ги запалим, да ги замислим, да ги накараме да мислят малко по-далече от непосредственото си ежедневие и да се замислят, да не тръгват след нас, просто да почнат да мислят. Кой е начина? Как? С вдъхновяващи дела. Няма друг начин. Личен пример ли имаш предвид? Само с вдъхновяващи дела. Трябва да се направят вдъхновяващи постижения, дела и това ще накара хората да се замислят. Всеки друг начин да се опиташ да ги оплашиш или нещо друго няма да доведе до желания резултат. Защото нас ни обвиняват, казват Величе отива, свършва мръсната работа на местната власт, свършва там, почиства на хората, ама те продължават да цапат, примерно, както беше кампанията с сметищата незаконните. Те цапат, защото някой не ги организира. Да, така е. Но... всеки ден се произвежда буклук. Ако не може един човек да организира къде да отиде и какво да става с този буклук, той нормално се натрупа. Ако ние всеки ден оставяме чиниите в мивката и ги дойде някой да ни ги измие, утре пак ще ги оставим, защото пак се получава същия процес. Това е задачата на властта. Те трябва да намерят ред, процедура и да се грижат това нещо как да се случи. Не може да кажеш на един човек не изхвърли, като първо го създаваш. Ето аз ходих в Германия сега и гледам. 3,25 евро е сокчето, 25 евроцента са за опаковката. Ако върнеш опаковката, ти ги връщат. Ако я хвърлиш някъде, 50 стотинки де факто български ги хвърляш. Да, но... Ето това е ред. Показвам. Добър пример. Може да си платиш влизането в тоалетната с тия купони от опаковката по бензиностанциите. Хора пият 4 минерални води. 4 минерални води са, нали, това за малките 25 цента, са 1 евро. Ако са в Плевен и пият много туби, 4-5 евро на ден ще дават, което си е някакъв стимул да ги свърлиш навън. Има хора, които могат да минават, да ги събират и от това да се изкарват парите. Да. Значи трябва да е лично. Трябва да се направи ред и процедура. Да, но трябва да си го представят как лично им се случва. Защото когато говорим на хората за каузата, за това какво може да стане с България, с този град, онзи град, регион, област, то не минава през тях, през личното им. Тия неща са им по-скоро отдалечени. Значи трябва да си представят как собственият им джоб ще отанее, ако не направят нещо, как лично ще бъдат засегнати, ако не направят нещо и какво хубаво ще им се случи, ако го направят. Тук има уредба, специално да изхвърлят на буклук. Но хората, за да се интересуват,
трябва да видят разликата между едното и другото. Ние постоянно казваме за лошото и това го казват всички политици, но никой не показва кое е доброто. Когато ходят да видят доброто, тогава те започват да се палят за него. Не всички, но по-голяма част. Представи си малък град и няколко души доброволци, които искат да направят нещо хубаво. Да кажем, че са съмишленици, привърженици, членове на Величие или има местен партиен клуб. Какво трябва да направят, за да увлекат хората, да ги вдъхновят? За да им покажат добрия пример. Дадено място, за което да се грижат, и вече когато това място започне да изглежда по начина, по който хората искат, ще се присъединят повече хора към тях и ще се разшири мястото. Само личен пример. Да. Връщаш се от чужбина. Какво видя там? Беше ли, научи ли нещо, което да вземеш, да го приложиш тук? Виждаш ли разлика в психиката, в начина на мислене? В чужбина, в Западна Европа виждам един опадък. Не спрямо България, а спрямо това, което съм виждал там. Там беше много по-високо ниво. Примерно в Германия да видя разджасали мантинели. Преди не е било никога. Сега вече го виждам това нещо. Много занемарени сгради. И въобще много неща, които не са такива, каквито бяха преди години. Също нещо, което забелязах, че имат много засилена вътрешна сигурност. Примерно има сигурност по сгради, където трябва да влезеш, да те проверят по какъв начин влизаш, да нямаш оръжие. А външната им сигурност, която се основава на държави като България, я няма никаква. И това е много разходно. Ако ти се погрижиш границите да са ти сигурни и Шенген, нали, така да се движи свободно, няма да даваш толкова много разходи за вътрешна сигурност. А вътрешната ти сигурност нараства, когато нямаш външна сигурност. Или абсолютно икономически неизгодно е това нещо, което правят. И е нещо, което виждаме, там имат дългове. За Франция казаха 240, 230 или 260% над бюджета, нали, там... Над брутния вътрешен продукт. Да. Което е много, но при този начин на организация на работа и живот, те пилеят парите, а не е да няма пари. Просто ги пилеят. Различни ли са като психика, разбиране към живота, нагласа от нас? Те са малко по-подчинени на реда от години, малко по-вярващи на системата, защото, примерно, нашата система ни предаде един път. Ние в България сме били в 3 системи, докато една част от тях са били само в една. И това нещо ги прави малко по-вярващи на медиите, на правителството, на общите истини, докато в България хората са доста по-мнителни. По-мнителни? Какво значи това? Не вярват на системата и не могат да спазват правила? Не вярват. Те не, че не могат да ги спазват. Сега, като видим как кмета на полицията, как директора на полицията в Русе смята, че правилата не са за него, как Бойко Борисов смята, че правилата не са за него, как Росен Желязков смята, че правилата не са за него, как Даниел Митов смята, че правилата не са за него, как Симон Милков смята, че правилата не са за него, как BTV и Нова смятат, че правилата не са за тях. Ето, Симон Милков днеска го дали в Евроком право на отговор. За минута и половина споменаване той получава 10 минути. Да. За 1 минута споменаване в Дарик той получава 1 час време да отиде да казва определени неща. Ние имаме право на отговор, който трябва да е 7 минути и 10 ни го дават. Или това са все неща, които когато един човек ги види, че те не работят в системата, той спира да вярва в системата. Когато видим, че ме попиляват от клевети и никога няма да осъдя някой в съда, защото така работи системата, кмета на
А, Гълъбово сега ме е осъдил на първа инстанция в негов съд, където ние бяхме на делото. Те абсолютно нелепици, нали? Те не са подготвени. Но въпреки всичко, това, което се случва, той дори не знаеше адвоката им за какво става на въпрос, но съдийката, когато е на кмета на Гълъбово, и сега ще ходим на втора инстанция, по-сигурно ще ходим на международни, да се занимаваме с някакви глупости, които те са си ги уредили. Когато един човек го види това нещо, той спира да вярва и да иска да спазва правилата в системата. И тогава започва да прави каквото си иска. Когато ръководството на държавата разруши вярата му в системата. Това срива решетката на обществото, разяжда обществената тъкан. Как? Общественият ред се разяжда тогава, когато ръководството не спазва правилата, цялата система се руши. Как? Хората стремят към справедливост. Да, и тя липсва. И реда липсва, той рухва. Как да излезем от това? Какво? Кой е полезният ни ход? Първия, втория, третия? И само един полезен ход да направим управление, което да вдъхновява хората и да се сравни разликата между едното и другото. Но това значи да сринем тази система. Можем ли да подменим всички хора, навсякъде, които са работили за нея? Защо хората? То отгоре, когато се сложат правилните хора, те надолу действат. Те трябва да се обърнат. Те не трябва, те се подчиняват, те следват полета на орела, така да го кажем. А предателите? Орлите и те ще следват по... Предателите ги има винаги и навсякъде. Това е вътрешно състояние, потребност някаква. Човек, когато се чувства зле и иска някой да е по-зле от него, затова прави предателство. И децата. Децата. Оттам трябва да тръгнем. Те винаги си струват да се инвестира в тях. Ние трябва да инвестираме, но трябва да има и някакво общество. Където да растат. Иначе, да, няма как да изолираш децата от средата. Те взаимодействат. Защо е цялата атака срещу исторически парк? Виждаш ли някаква връзка? Защото е най-хубавото нещо, което е направено в България и е нещо, което те трябва да сринат вярата в него, за да сринат вярата в мен, в идеята, в партията. Хората тогава ще кажат, ето, правилно ги смляха. Те до този момент така работят. Отиват, сриват банката на Цветан Василев и хората казват, ама Цветан Василев и той не струваше. Той дали е струвал или не, ама да му сринеш банката по този начин, излезеш извън закона. Ще дам един пример. Има едно момче, което е добро момче. Имал е проблеми с един земеделец, който защитаваме за дадени неща и той отива и казва, защо го защитавате, оставете го да бъде сринат. Той е правил лоши неща, това се нарича възмездие. Викам, какво възмездие, човек? Това е закона, нали? Той трябва да е еднакъв за всички. Не, в този случай може да не е еднакъв. И това е нещото, което смазва реда и хората. Също като войната. Да. Какво мислиш за войната, която се води на 500 км от нас? Войната виждаме навсякъде. Виждаме войната в Съединените щати, как убиха човека, защото има различно мнение. Виждаме войната пак в Съединените щати, как заклаха момичето, просто защото отзад човека не се е чувствал добре. И това момиче е избягало от Украйна да отиде в щатите да търси свобода и спокойствие, но е намерил смъртта си. И тук извода за хората е, че видяхте и никой не я защити, защото там няма общност. Там събрали толкова много хора, че който и от различни раси, различни групи, различни общности, че те няма да защитят никой. Това се случва в глобалния свят. Ти си някъде глобален, могат да те разфасоват на части, никой няма да се мръдне
задника за теб, защото те нямат емоционалната връзка с теб. В народностния свят е различно. Там те защитават всички, които са около теб. И колкото е по-силен народа, толкова по-спокоен си ти. Ей, това е нещото, което можем да се преборим и да си го оправим за нашата държава. Войната иначе насякъде в света е силния решава кое е правилно и кое не. Поради тази причина, ако не искаме да бъдем жертви, трябва да бъдем силни. Това минава и през семейството, нали така? Общността започва вкъщи. Да не се къса връзката между поколенията. Общността започва от семейството, но те са свързани. Той е един кръговрат. Семейството трябва да има хора, които четат, защото аз съм виждал доста семейства. Преди години бях ходил в Козлодуй, говоря с една жена. Тя имаше 2 дъщери. В интерес на истината не бяха хубави. Защо го казвам? Никога не са ми привличали поглед. Но тази жена казва, моите дъщери не са за хора като теб. Ти си рисков, ти не си от добро семейство. Моите дъщери са за някой адвокат, лекар, където имат пари, за да могат да живеят спокойно. Ето го семейството. Но в този случай това семейство е материално, интересчийско и то произвежда такива кадри. Най-важното нещо е да има ценностна система. Ние си имаме православие, естествено трябва да бъде осъзнато, защото има много хора, които го рецитират, но не го прилагат. И ако тръгнем да имаме религия, да си имаме едно добре изградено общество, семейството ще се равни по обществото и по добрите примери. И затова не трябва да кажем тръгва от едното или от другото място, то си взаимодейства с света и спрямо света се променя, като хамелеон. Затова ние трябва да се грижим комплексно и да знаем каква е следващата крачка, защото някой път, печелейки тази битка, не ни остават сили за следващата, не сме ги планирали. При тебе идват млади хора, често деградирали, с проблеми. Къде е семейството тук? Какво им предлагаш? Как? Има и много млади хора, които идват от добро семейство, но пак са деградирали поради една или друга причина. Нали, като кажем добро, има го, готови са да помагат. Младите хора, както и възрастните, имат право на избор. При младите е по-лесно да направят избор, защото нямат обременености. Не са с половинка, с деца, с ипотеки и неща, които са направили. Заради това те могат да бъдат по-прибрани в момента, да търпят някакви незгоди, в кавички казвам незгоди, защото незгодите на човек винаги са само психически. Физическите незгоди са песен, когато съзнанието ти е свободно. Но при младите хора по-лесно могат да вземат решение и да променят нещо в живота си. Хората обичат да бъдат принадлежни към нещо. Дали ще е към общност, към група, към... Те не обичат да са сами. Трябва да има свидетели на живота им, да получат признание и е хубаво да стъпват на ценности. Как да увлечем младите хора и да им покажем, че има живот по-смислен? Ако не всеки може да дойде при тебе и да ти каже какъв проблем има и ти няма как да помогнеш на всички. Но как да ги увлечем? Какво да им покажем? Как да ги вдъхновим? Знам, че не е Хората имат нужда от принадлежност поради много причини. Една от тях е един пример с един земеделец, който жена му с мутри му открадва цялата техника и много други неща с фалшиво пълномощно. Когато човека тръгва да се търси правата, отиват 70 ММА бойци да му казват, че не трябва да ги търси. И тогава човека, когато е сам, разбира колко е важно да имаш общност. Това е нещо, което винаги си е факт. Затова хората
искат и търсят общност, защото те осъзнават, че тя им дава възможност тази общност да е тяхната защита и да е тяхната възможност те да творят и да правят това, което искат да правят. Какво мога да кажа на младите хора? Да малко да си отворят съзнанието и дали чрез книги, дали някъде да посетят нещо вдъхновяващо, а да не се забиват в селските кръчми, дискотеки или селските забавления и възможности да си изкарат времето, което се случва в България, защото много млади хора ходят на такива примитивни места и се срещат с примитивни хора. И това нещо прави примитивен и духа им. Просто да се стремят към такива, които имат мащаб и размах. И да се стремят да излязат от средата. Ма това става с осъзнаване. Какво ще кажеш за младите хора в фирмата, сред управленците? Какво ще кажеш за младите хора в партиите? Какво ще кажеш за младите хора в парламента? Това, което виждам масово, няма възможности, защото и възрастните не ги учат на нещо друго. Понеже младите лесно възприемат ограниченията на възрастните. Виждам възрастните хора искат да сгънат лев и да отидат в чужбина да си го харчат. А нямат желание да изградят нещо, с което да се конкурират с чужбина. Тук съответно и младите са така, в организациите, в фирмите, в политическия живот, в партиите. Затова е важно някой да вдигне темпото. Когато някой вдигне темпото, всички започват да го правят. И пак личния пример. Пак някой да вдъхнови. Да. Пак някой в семейството да направи това. Или в общността, или в организацията. Това значи, че трябва винаги да има. Това е задължителното условие. Да има някой вдъхновяващ. Няма как без личен пример. Ти си такъв за много хора и си такъв, предполагам, и в семейството си. Такъв си и в парламента, за колегите си. Смяташ ли, че увличаш и че правиш промяна, даваш друго темпо в парламента, където е сложно с 10 души да се направи нещо? Как се оценяваш там? Не мога аз да си давам оценка. Давам най-доброто от себе си, на което съм способен и гледам да го правя всеки ден. Така че това е най-доброто, на което съм способен. Дали е добро или лошо, вече зависи от нивото, но като гледам, нивото не е много високо в Народното събрание, така че дори с малко усилие вършиш добри дела. Смяташ ли, че има шанс опозицията, така наречената в парламента, да се обедини поне за едно нещо и да свърши работа? Стига да имат обща цел, могат да се обединят. Когато целта им не е обща, няма да се обединят. Каква би могла да бъде обща цел? Понеже и ти знаеш, че в Народното събрание партиите могат да се определят като опозиция, както се определят за леви или десни, за да имат електората, не защото така го чувстват. То има ли леви и десни? Ляво и дясно важи ли все още като понятие? Не. Няма в момента, нали, голяма част от опозицията не са опозиция. Те са се разбрали с управляващите какъв цирк да правят. Така че трябва да ги обедини истинско желание за нещо, да им припари под задник. Пари, власт, да ПВУ. Ами, те пари и власт в момента си ги имат. Нещо друго трябва да стане. Къде си им... Виждаш ли партия с идеология в този парламент? Не. Величие има ли? Виждаме идеология, Парастас. Парастас, да. Знаеме го този Свети Парастас. Величие има ли идеология? Коя е тя?
Има, да ако нямаше, нямаше да има гориво до сега да съществува. Това е идеологията за равните права, възможности, за справедливостта. Това е идеологията. Говорил си, писали сме за националната доктрина. Сега 6 септември мина наскоро, наближава 22 септември, Деня на независимостта. Това са едни празници, които повдигат въпроса за националния идеал. Защо никой от съвременните политици, които са начело на държавата вече десетилетия, не говори за националния идеал? Виждаш ли, че е дошло времето той да бъде формулиран, записан, изследван неотлъчно в продължение на столетия? Те не вярват в него и когато не вярват в себе си, в идеала, те не вярват и в другите неща и поради тази причина това, което правят е да правят това, в което вярват. А то е колко да взема и да отида в Дубай. А кой според тебе е българския национален идеал? Това трябва да го определят мнозинството от хората. Той би трябвало да е свързан... Ние сме предложили такъв, но да. Дали те ще го одобрят и подкрепят, зависи от тях. Той трябва да е свързан с запазването, но просперитета на България. Да остане, да я има. Националният идеал се променя. Когато го постигнеш, той се променя и се надгражда. За сега националният идеал е да превърнем България в най-доброто място за живеене и развитие. После ще формулираме нов, когато го постигнем. Доколко външната политика и тая сложна геополитическа ситуация, в която се намираме, определя какво ще се случи вътре в държавата? Не много. Това, което го казват, не е вярно. Вътре трябва да има хора, които да организират икономически системата. Ако не сме организирали икономически, почваме да търсим пари отвън, а те винаги ни дават толкова, колкото да не умрем и става една зависимост. Затова отвътре трябва да се променят нещата. Да, обаче външните сили, великите сили от преди време имат интереси и те имат нужда от послушен елит местен, който да служи на тия цели. И особено когато нямаме ред, нямаме справедливост, ние не можем да ги произведем тия хора. А с този отворен свят и образование излизат навънка, поемат западни ценности. Западни говорим съвсем условно, географски на запад, че отиват. Поемат тия глобалистки порядки, формират цели, които са лични, свързани с големи финанси, големи транснационални интереси се свързват. И така изтърваме контрола тук. Къде е спасението? Как да се защитим от това? Аз не съм видял в чужбина някой да научи нещо, което не може да го научи в България. И ако някой човек е изпратен в чужбина, той е от суетата на неговите родители. Брашляната лига. Може да научи нещо. Брашляната лига е много престижна. На всички днешни управляващи казват, нас мястото ни е в Европа, защото нашите деца вече учат там. Миро Севлиевски го беше казал това, Мирослав Севлиевски, под някои от сутрешните блокове. Това са елити, които смениха ценностите. Смятат, че е много ценно да учиш в Западен университет, в Брашляната лига. Те са ги сменили, защото няма някой друг с някаква алтернативна идеология. И тяхната идеология да си пратят децата в Брашляновата лига и после да се управляват тук тяхните деца, което означава изключва нормалните деца да влизат в управлението или ние виждаме, че това е кастово общество. В нашата конституция други неща са записани.
И затова не трябва това да го имаме предвид, а трябва да си развиваме това, което ние искаме да направим, да дадем възможност да има равноправие. Това значи ли, че препоръчваш на младите хора да учат в български университети? Те в университета няма много хора научат, но да научат, за да имат диплома, да учат, но да търсят литература извън университета и възможности за учене и развитие извън университета. На практика. Има безкрайно много, да. Какво? Ти препоръчваш много горещо хората да пробват, да работят, да не се отказват, да не се страхуват, че са сгрешили, че са фалирали, че живота учи, практиката е изключително важна. Те могат да работят и при някой, където няма да фалират, но поради липсата на хора, които да вършат работа, да гледат да са вътре хората, които да свършат работа, а не да чакат да им дадат по-голямо заплащане, че тогава да свършат повече работа. Напротив, да отидат да свършат работа, дори да е безплатно, няма риска да е за тях. Риска ще е за работодателя. Да. Ти си обучил много хора. Не се ли умори? Готов ли си да обучаваш още? Колко са минали през тебе? Много, десетки хиляди, но баба ми цял живот е била учителка и допреди да почине на 89 години, все и беше хубаво да учи. Това значи ли, че е трябвало да станеш учител, а не предприемач? Той човек винаги е учител, когато има какво да учи хората. Когато някого научи, не е учител, какъвто и да му кажеш, той не ги учи, ами просто взема някаква заплата. Понеже ни управляват предатели на националния интерес, на българския национален, предатели на държавата си, на народа си. И те са... Нека да не ги кажем предатели, защото им дигаме нивото. Мафия ни управлява. Мафия? Да. Добре, нека да бъде мафия. Те в момента ни подсказват, че сме на прав път, защото това, което правим, ги обърква, притеснява ги, водява ги, атакуват все повече и затвърждават, че наистина разваля, това, което правим, им разваля спокойствието. Как мислиш? Ти си казвал, че ако имаш утре още един ден за битка, значи имаш още един ден, в който да направиш нещо смислено. Че Бог ти е дал още един ден, в който да се бориш на страната на доброто. Всячески се мъчат да те развенчаят. Ти си сектант, фараон, пирамида, обвинявате, че си направил собствена религия дори. Те ме повишиха в длъжността на фараон, където ми дадоха и религиозна титла. Ако ме бяха оставили просто цар, съм обикновен владелец, докато с фараона вече ме обожествяват. Да. Ти от кога си в битка? Те са в началото на култа. Да. Трябва да направиш църква. Не, те я правят всеки ден. Да. Измислят нови истории, които ги правят реалност. Да. И в един момент те се измислили, икона ми направиха. Да. Да, легендата тръгва и почва да живее. От 2019 ли ти започна битката или от преди това? Битката, винаги съм бил в битка, но да кажем от 2015 е държавата. Какво се случи тогава през 2015? Откъде тръгна всичко? 2015 абсолютно невинен, попаднах под кръстосания огън на хора във властта, които се биеха. Минавайки, се едно падна снаряд и шрапнелите ме удариха и тогава разбрах какво се случва, че няма значение. Виновен, невинен, няма значение дали спазваш правилата. Когато решат, и те приключват. И тогава ми падна илюзията за света, в който има правила и ние живеейки по правилата, си гарантираме някакво спокойствие и
прогнозируемо бъдеще. И след това вече трябва да изградим това, което иначе ни липсва. Да, но те правилата продължават да не важат за всички. Да, те не си важат. Да. Но когато станеш силен, за тебе важат правилата. Кои ти собствени правила ли си изградил в твоята организация? И те правят ли живота ти по-лесен и дават ли ти възможност да оцеляваш извън правилата, извън границите на организацията си? Как ги съвместяваш двете неща? Достатъчно е да спазваме Божиите правила и тези по Конституция, които имаме, те са много добре направени. А как не се справиш? Не е необходимо да измисляме нови, просто си ги спазваме. Вътре хората сме решили, че си ги спазваме. Да, въпросът е да избереш какво да следваш. Добре, как оцеляваш навън? Обикновенно ги изненадваш, обикновенно... Къде навън? Да кажем в парламента. Ти си нестандартен, не влизаш в никакво клише. Обикновено, независимо как те определят, ти си им дразнител. Това стратегия ли е при тебе? Да ги държиш непрекъснато в напрежение, да не могат да те определят, да не могат да предвидят следващия ти ход? Те винаги мислят на база на тяхното мислене и когато ти имаш нормално мислене, те не могат да те разберат. Не, че съм нестандартен. Бих казал, че аз съм от стандартните, но те като са нестандартни и смятат, че стандартното е само за мошенничество и те не могат да повярват в него и следователно за тях не съществува. Да, че ти се получава естествено. Не мислиш специално как да ги изненадаш. Да. Не. Само трябва да действам по правилния начин и те винаги се изненадам. Кой е правилният начин? Този, който спазваме Конституцията и нашите правила, които всички сме казали в държавата, че си ги спазваме. В момента си в, как се казва, мъртва хватка. Просто са те стиснали и искат да спреш, да мърдаш, общо взето. Ти обаче не се даваш. И те пак намират... съм тренирал борба. Да. В мъртвата хватка този, който стиска, също изразходва енергия, както и стиснатия. И въпросът е кой по-дълго ще издържи и да има енергия, единия стиснатия да разтвори хватката или пък другия, който иска да продължи да я държи стисната. Обвинявате, че си излъгал хората, че някой инвеститор ще те причака някъде, не издържал, загубил търпение или нещо такова. Обвинявате, че събираш пари от хората. Как ще обясниш това на тези, които те гледат, очаровани са, обаче не смеят да изразят подкрепа, не смеят да минат крачката и да кажат, това е човека или това е каузата? Икономиката винаги е размяна на блага между хората, разменят труда и благата си един друг и си правят организирана система. Това нещо, което е зад мен, е картина, която е плод на организация на финанси и труд и организационна работа. Хората трябва да видят с събраните средства и труд, както е в тази картина, хубава ли е картината или не. Могат да отидат да видят една грозна картина, която е нарисувана за милиони и тази, която е нарисувана за хиляди. И вече те да изберат кой резултат от средствата и труда искат да изберат, защото това е управлението, това е политиката, това е икономиката. Дали съм излъгал хора? Аз има хора, които смятат, че съм ги излъгал без да съм им обещавал нищо. Само защото не съм им обещал, пак смятат, че съм ги излъгал. Това вече е въпрос на преценка. Имаме закони, по които ние трябва да се движим. Защото един човек, когато тръгне да инвестира, всеки мисли, че ще спечели. Но след като се случи някакво обстоятелство или загуби, като казвам обстоятелство, както е при нас. При нас, казват, аз вчера говорих с един човек от Да, България,
И понеже той каза, че ние сме мошеници, аз го попитах как го разбрахте това нещо, което го твърдите, ами пише го в пресата. И как разбрахте, че в пресата е? Комисията за финансов надзор го каза. Но Комисията за финансов надзор как го каза, като тя не е проверила един документ. И той не може да ме разбере. За да може един човек да се произнесе за дадено нещо, трябва да има поне един документ да е проверил и да каже на тази база аз видях определени неща. Видях, че той е доста невещ в нещата, които твърди. Така че хората малко е хубаво да влязат в материята, да видят хората какво казват, какви са техните дела и така да отсъдят кой е крив и кой е прав. Да, но хората лесно се манипулират. Има ли някаква противоотрова от това? Защото има хора, които гледат само националните телевизии, не отварят книга, не гледат друга медия, форматирани са, мисленето причинява, т.е. предизвиква болка. Има много хора, които избягват да си го причиняват. Какво да правим с такива хора? Как да ги увлечем? Защото много хора казват... Личен избор е това. Нека след като Бог ни е дал личен избор, ние да не се мъчим да вземем личен избор на хората. Даваме им възможност, щом това са избрали, да са живи и здрави, да живеят в света, който създават. Затова преди години тръгнах да създам село, община, защото едно село, една община не променят цялата държава, но са достатъчен оазис за хората, които искат да живеят по този начин. И пример за други общини. Да, нека хората, които искат да живеят по този начин, да дойдат в тази община и другите да се живеят по начина, по който са избрали. Изборът е техен. Имаше една приказка за мравката и щурчето. Мравката работила лятото, щурчето свирило. И мравката не се намесила в личния избор на щурчето, но щурчето казва зимата, дай ми малко храна. Мравче си и тя му казала, нищо няма ти дам, ги дърти мързелан. Личен избор. Затова няма да ги убеждавам за техния живот. Нека си го изживее, изберат как да го живеят и си носят последиците от избора. Последен въпрос. Какво правим от тук насетне? От тук на къде? Цепим дърва и носим вода. Всеки Божи ден. Благодаря ти. Това е. Благодаря. Чао До скоро. И хубава вечер.